По случай националният празник 3 март, спортен клуб Берое организира два турнира по художествена гимнастика. На 4 март в Общинска спортна зала Иван Вазов ще се проведе второ издание на гимнастриада масов спорт, а на 5 и 6 март шестото издание на международен републикански турнир за Купа Берое. В него ще вземат участие общо около 240 гимнастички от 8 държави. Още за състезанията разказва Антоанета Терзиева, старши треньор на клуб по художествена гимнастика Берое. Това е в чест на 3 март. Ние миналата година правихме по същото време турнира. Надяваме се да го превърнем в традиционен. 3 март, всъщност всички знаем, че е празник. Ще бъде, надявам се, че ще посетят феновете на художествената гимнастика, ще посетят нашия турнир, тъй като ще дойдат отбори от Босна и Херцеговина, от Узбекистан, от Естония, от Малта, далеч на Малта пристигат. Въобще клубове от България, като Левски, Ляна Левски, Триадица, Импала, Елит, Стара Загора също ще вземат участие, и трите старозагорски клуба, Черноморец, въобще 22 български клуба. Надявам се, че ще бъде интересно за зрителите. Възпитаничките на спортен клуб по художествена гимнастика Берое ще вземат участие и на двата турнира. Да, спортен клуб Берое ще участва с 19 състезателки във всички възрасти, както и на гимнастриадата с два клуба, с два отбора всъщност. Финалът на тридневното състезание ще бъде на 6 март.